Тежък трафик по пътя за Гърция. Малко след обяд, верижна катастрофа на Е79 доведе до тапа на пътя. След тунела край село Железница, един в друг се удариха 4 автомобила. Най-вероятната причина е не на дистанция. При инцидента няма тежко пострадали хора. Докато катастрофата се разследваше обаче и от двете страни се образуваха километрични опашки. Все пак органите на реда успяха да осигурят една лента и трафикът се пропускаше поетапно. Към момента интересно интензивно е движението и на граничен пункт Кулата, но колона там за сега не се е образувала.